Професия техник на компютърни системи, специалност компютърна техника и технологии, е актуална и високо ценена. Обучението по специалността дава професионална компетентност за инсталиране на системен и специализиран софтуер за работа на компютърна система според нейната конфигурация, инсталиране на приложен софтуер според изискванията на клиента, предаване на компютърната система в завършен вид, тестване, диагностициране и отстраняване на проблеми и дефекти в компютърните системи и периферните устройства. В професионална техническа гимназия Никола Йонков Вапцаров ще получите професионална подготовка в областта на компютърните и информационните технологии, работа с програмни продукти в областта на електрониката, теоретична и практическа подготовка за асемблиране на компютърна система, възможност за ползване на специализиран софтуер. Работата на бъдещите специалисти се състои в поддръжката, поправянето и инсталирането на компютърни системи. Избирайки професията, ще можете да работите в различни сфери, като например в екип, който поддържа компютърните системи в големи организации, като търговци в специализирани IT компании, като техници, които работят за производител на компютри и компютърни компоненти, като техници със собствен бизнес, които се занимават с продажба, ремонт и поддръжка на компютърни системи и други.